на годината. Всички чакахме дълго този момент и ето, че той дойде. Победителят в тазгодишното издание на Учител на годината ще обяви господин Златко Живков, кмет на община Монтана, на когото благодарим за търпението. Можете да отворите плика. Няма номинации, тъй като всеки може да бъде победител и трябва да изредим всичките учители. Не, Галина, няма да ги изреждам всичките. Благодаря. Аз ще моля да дигнете грамотата малко, тъй като се вижда. Искам да благодаря първо на Биляна и Невелин за поканата. Искам да поздравя всички номинирани и всички наградени учители на ГПЧ Петър Богдан. Благодаря ви, че по такъв радушен начин ги приехте. Хубаво е тази награда, която сега ще съобща, да бъде подкрепена и от училищното ръководство, защото след нея вероятно ще последват и други стимули. Преподавателският състав знае за какво става дума. И така, както бих се изразил едни шемети от BTV, ГПЧ реши. Госпожа Диана Иванова. Много ви благодаря и искам да имате само 2 минути търпение да ви кажа 3-4 изречения, които сега ми хрумнаха спонтанно. Радвам се много, защото първо оправдах доверието ви от миналата година, щом отново ми връчвате тази награда, като се има предвид, че от 11 паралелки, на които преподавам, само 5 ме познават от преди, 6 са нови. Радвам се обаче много и за вас, защото и непрофесионално око като моето може да забележи голямата еволюция на 2 нива – материално и енергийно. На материално ниво всеки един от вас представлява едно уникално кълбо от ДНК и белтъци. Защо кълбо? Защото сферата е идеалното геометрично тяло според Аристотел. Не случайно яйцеклетката е овална. На ниво енергия, не знам дали си давате сметка, че всеки един от вас непрекъснато е потопен в океан от вълни. Електромагнитни, звукови, гравитационни, сеизмични. За да оцелеете, е необходимо да реагирате с рецепторите, с които ви е надарила природата. 3 групи рецептори трябва да използвате всеки ден. Първата група, с нея трябва да реагирате и да улавяте чрез мозъка и разума си цялото научно знание, в което сте потопени. Другата група рецептори, чрез тях трябва да регистрирате, да отразявате и да отклонявате чрез кръвта и цялата си имунна защита негативната енергия, която се насочва към вас. И чрез третата група рецептори, които се намират във всичките ви сетива, трябва чрез сърцето и целият набор от емоции, с които разполагате, да регистрирате и да натрупвате в себе си приятелството, чувството за хумор и обичта.